Това видео е за ваше улеснение и ще бъде кратък преглед на изгодните оферти. Смело слагайте коментари под видеото какво да променя. Има и субтитри. Този брой е обновена една от най-обичаните серии The One, за което говори самата корица. Ето и първите два продукта – стик сенки за очи в 13 нюанса, които са водоустойчиви с дълготраен ефект от 12 часа, следвани от най-екстремната удължаваща спирала. Комбинирайте 3 броя между тези два продукта и подаръкът е по ваш избор. Ако сте регистрирани, просто наберете желания код. Ако не сте, направете го. Линкът за регистрация е под видеото. Ако искате само поръчка, под видеото пише как да се свържете с мен. Лакът за ногти е бързо съхнещ 23 нюанса и с дълготраен блясък. Червилото е в 10 нюанса, от което ще имате 5 ползи. Покривно, дълготрайно, хидратира и подхранва и е с блясък, защото съдържа 40% отразяващи масла. За тези два продукта важи същата оферта. Третата комбинация е само фондютен от серията Illuskin Aqua Boost с слънцезащитен фактор SPF 20. Самото ми подсказва, че лицето ви ще изглежда озарено и ще бъде предпазено от слънцето, а ледниковата вода, обогатена с минерали, ще даде тласък за хидратация и влажност до 8 часа. Вече се досещате, че този фондютен е подходящ за суха кожа. Но защо са ви 3 броя? Предложете на приятелки и колежки. Ако те си купят 3 броя, четвъртият е вашият подарък. Така спестявате 16 лева. Ако сте избрали някои от продуктите до тук, може да закупите тази тоалетна вода с цитрусови пикантни нотки за 9,99. Запомнете тази оферта, тя ще има продължение. Професионалният уред за маникюр у дома 5 в 1 е спестовна покупка. Уредът работи на 2 скорости с 4 приставки и се съхранява в кутийка. Ако закупите продукти за 35 лева от каталога, отново имате 16,99 спестени пари. Тези разнообразни четки за грим лесно може да чистите с тази четка. Много е удобна и благодарение на нея вече не си цапам сапуните. А знаете ли как се третира лицето с това златно олио? Разнасяте олиото с масажно движение, след което навлажнявате ръцете. И пред очите ви то ще се трансформира в пяна, която лесно се отмива без остатък. 16,99 е най-ниската цена до момента и имате 3 в 1. Премахване на грим, хидратация и измиване. Тази нощна маска е 8-часов разкрасяващ сън за лице. Хидратира и премахва умората докато спите. Нанасяте количество колкото крема за лице, а не както сме свикнали да покриваме в плътно с дебел слой. Разкажете на познати. По моя сценарий те си поръчват 2 маски и вие отново печелите 29,99, защото третата маска е подарък. Предложения за околоочния контур от Eco Beauty и Optimums Even Out, подходящи за всеки тип кожа и всички възрасти. Едното кремче ще се бори с уморения ви поглед, а другото с петна и тъмни кръгове около очите. А малкото диамантче от серията Diamond пък е за 40+, когато се забелязват първите белези на стареенето. Грижа за лицето с кремовете Time Reversing и Diamond. Съставките на клетъчно подмладяващия крем за лице се борят с изравняване на пигментацията, повдигане на лицевите контури и изглаждане на бръчките. Докато спите пък, червеното бурканче с интензивен нощен крем 55+, ще коригира 6 недостатъка на зрялата кожа. Тези оферти са неустоими, нали? Можете да сметнете колко е 15,99 делено на 3. Ароматният комплект би могъл да бъде един стилен подарък. Използвайте приложенията на Oriflame. С това приложение ще изберете най-добрата комбинация от продукти за грим, а другото ще проучите всички онлайн оферти, които ги няма на хартиен носител. Ако искате да се регистрирате и промените живота си, попълнете регистрацията под видеото. С бизнес варианта на Oriflame имате възможност за пасивни доходи. Тази нежна грижа е балсам за загрубелите места по тялото ви, чиято формула не е променена от създаването. Има лимитирани колекции с различни аромати. И ако харесвате аромата на портокал, това е вашият лимитиран балсам нежна грижа. Продължаваме с грижа за кожата от серията Love Nature. Самото име подсказва, че серията съдържа натурални съставки. Оранжевата тубичка от тази серия е ексфолиант и маска за устни и е нов продукт. Изкусително намалени маски за лице отново от серията Love Nature.
искате пълен ефект, времето за нанасяне е след 18 вечерта. Отново има намалени продукти на Love Nature с екстракт от чайно дърво за борба с акнето за нашата тинейдж аудитория до 25 години. Серията Pore Skin също предлага решения за мазната кожа при тинейджери. А моето мултифункционално откритие Essentials е без парабени и консерванти. Подходих много скептично, но го пробвах за лицето и моята чувствителна кожа остана спокойна въпреки експеримента. Препоръчвам го горещо, наистина подходящ и за лице, и за тяло. Продължаваме с оптималните предложения от серията Optimals. Мицеларната вода е за всички възрасти, за всеки тип кожа, включително и чувствителна, и тя ще почисти не само лицето, но и грима около очите ви. Не съм във възраст 35+, но в момента ползвам тези анти-ейджинг кремове. На български казано кремове против стареене. Увеличавам действието им с тези концентрати с витамин С и Е, пак на Optimals. Една капка в крема прави чудеса. Набързо преминаваме през комплектите на Oriflame от серията No Age. При покупка на комплект в следващите 3 месеца може да го попълвате с продукт от комплекта по избор и с отстъпка. Грижата за лицето при No Age е в 4 стъпки и се предлагат 5 варианта за жени според възрастта и нуждите. 6-тият комплект е за мъже, но скоро ще има още една нова серия. Skinner Guys Ideal Perfection ще излезе през октомври. Комплектът ще хидратира, намалява белезите на умора и осигурява антиоксидантна защита. Идеален момент да пробвате комплекта в аванс, като си закупите мострите още сега. Всъщност, тайната на красивата кожа се крие в добре почистеното лице, за което се грижи този уред. В него абсорбирането на концентратите и кремовете става 5 пъти по-ефективно, а цената на четките към уреда е за 2 броя. Серията за акне при възрастни е нова разработка и в този каталог е намален коригиращият гел против пъпки с 24-часово действие. Преминаваме към хранителните добавки Wellness, които са нашата грижа отвътре. Омега-3 играе важна роля за нормалното функциониране на много органи и тъкани, включително сърце, очи и мозък. Купувайте докато е намален, а ще го купите още по-евтино, ако се регистрирате с линка под видеото. Астаксантинът на Oriflame е първият естествен в света и с гарантиран произход антиоксидант. Той контролира окисляването на клетката и след 2 месеца прием зрението ми се подобри. Когато има намаление, както в този каталог, се запасявам за по-дълго време. Не мисля, че някой би искал да изглежда така. Ако заложите на комбинираните комплекти обаче, в пакетчетата освен дневната доза от витамини и минерали, има и омега-3 и астаксантин. Тогава не е нужно да се възползвате от по-горните оферти, купувате 3 броя от комплекта за мъже или за жени и получавате 1 брой подарък. Шейковите естествен баланс обогатяват храненето с протеини и фибри и за тях също важи 3 плюс 1 брой подарък. Лилавият красавец е нов модел 3 в 1, бутилка за вода, контейнер за витамините и контейнер за протеините, които са на прах. Спрете кадъра и разгледайте подробно тези wellness оферти или пък сканирайте с приложението на Oriflame за допълнителна информация. Тези 4 продукта за коса, шампуан, балсам, маска и олио ще осигурят повече грижа за по-малко пари, защото звездната съставка в продуктите е аргановото масло. Серията Hair X се грижи за косата според проблемите, които искате да решите: омазнена, боядисана, безобем, неподхранена. Отново серията Love Nature и нейните шампуани с натурални съставки. Олиото за коса и тяло с авокадо е намалено, но вече си има конкурент с новото масло от сладък бадем. И няколко Love Nature маски за коса, които ще ревитализират боядисаната коса, ще възстановят сухата или ще подхранят всеки тип коса с авокадо. Моята чувствителна мултифункционална серия Essentials има нов продукт с шампуан и сапун с масло от шея и тройно действие. Предпазва, почиства и хидратира. Обожавам с партньорството си с Oriflame. Офертите са неизкушимо неустоими. Душ гел, сапун и крем за ръце с зехтин и алоe вера само по 3 лева на продукт. Както споменах по-рано, доброто почистване е предпоставка за добър вид на кожата. На този слайд виждате легендарните продукти от мед и мляко, златната серия, която е хидратираща. А сега огледайте банята и попълнете липсите. Свършил ли е интимния лосьон? Имате ли още рол-он дезодорант? Кога последно си сменихте четката? Имате ли достатъчно паста за зъби?
Ето ви и още варианти грижа за тялото. За серията Discover пък може да обиколите света. Този месец офертата е до плажа на Калифорния, нова разфасовка от 400 мл, намалено е и пътуването до Коста Рика. Essence Eco е душ гел обогатен с етерични масла и е фаворит на клиенти и партньори. Oriflame ще зарадва мълчуганите с малко животинки от сапунни паста за зъби, която е любима на куклените герои от Muppet Show. Серията за бебета е прохождаща, но съм сигурна, че за тези продукти ще си носят легенди, защото с 95% съставки от естествен произход и са подходящи за 0+ годинки. Грижете се за краката си, като ги подхранвате денем и нощем. Това е една лимитирана колекция с зелена ябълка и мента. Чистете ги с четка и пила, ексфолирайте ги, ако имате напукани пети, ще се радвам да споделяте постижения. Стигнахме и до него. Той има нужда от намален ароматен спрей за тяло само за 6,99. Той има нужда от тоалетни води с морски привкус. Той има нужда да се погрижи за брадата си като професионалист. Той обича авантюрата и със сигурност ще поиска да опита този нов аромат от серията Glacier с аромат на киклибар, жълт лимон и краставец. На него му трябват само 3 стъпки с Venture за предстоящия ден за 24,99. Не пропускайте тази оферта. Погледнете мъжката половина и Snow Age за мъже. А с тази тоалетна вода той ще стане легенда само за 19,99. За нея е Giordani. Серията предназначена за уверената жена с класическа елегантна визия, която знае какво иска. Все още можем да задържим целувката на лятото с бронзиращия стик на Giordani Gold. Използвайте го не само за скулите, разгледайте местата за нанасене. Фондютенът с вулканични минерали и слънцезащитен фактор SPF 15 предава младежко излъчване, като покрива несъвършенствата. Изключително подходящ за 50+, защото минералите от вулкана Етна предпазват от стареене. Нали знаете, че почвата след изригване става изключително плодородна? И ето едно трикче за начинаещи. Ако кожата ви е суха, нанасяте фондютена с навлажнен апликатор, а не с четка. Тя е за по-мазни кожи. Още няколко продукта за уверената жена. Тази спирала за очи е нов продукт. Серумът подпомага растежа на миглите и увеличава тяхната плътност. Посъчният комплекс е за удължаване, а наситеният пигмент от жожоба е за лесно нанасяне. За да разберете тайната на перлите, изгледайте видеото от страницата на Oriflame. Продължаваме с още продукти от серията The One за жените, търсещи ефективни продукти за грим, които са модерни и актуални. Коригиращата пудра е лимитирана колекция и подпомага за подобряване вида на кожата, а палитрите са уникална възможност да комбинирате грима според вашия вкус. Няколко предложения за спирали плюс спирала за вежди, която е много удобна. И още няколко контуриращо озаряващи продукти за грим The One. Обърнете внимание на 4-те стика за супервизия и начините на тяхното приложение. Малко грижа е за ногтите, топ лак, твърдител и изглаждащ лак. On Color е предназначена за младите забързани жени, които търсят бързи и лесни решения за грим. Разгледайте тези нежни тониращи кремове за лице с цвят на свежа праскова. Имате и избор между 3 варианта червило, кремообразно, мат или с блясък. Предлагат се и единични сенки за очи, спирала за очи и молив за вежди. И за финал на нея една визия с аксесуари. Infinita е парфюмна вода и е фаворит в продажбите. Комбинацията между парфюмната вода, амбър еликсир и крем за тяло със същия аромат е оферта, която не е за изпускане. Към парфюмните води Possess и Giordani Gold Essence има кремови за тяло със същия аромат. Тази оферта се намира на последната страница от каталога. Ето ви и още 2 парфюмни води. Парфюмната вода Volare може да комбинирате пък с Roll-On дезодорант със същия аромат. Офертата с намалените дезодоранти ще видите малко по-нататък. Ароматните предложения продължават с тоалетни води. Тайната при използването на тези 2 аромата ще разкриете, като сканирате кода чрез приложението. Eclat Femme също е подсилена с намален ароматен крем. Ето и страницата с намалените Roll-On дезодоранти, за която споменах. А помните ли офертата от страница 14? Ето ви попълнението с душ гел само с 4,99. За последно в каталога е този мус гел, който може да ползвате и като пяна за бръснене. А новата парфюмна вода Volare Moments е с много висока ароматна концентрация
И дизайнът на флакона ни подсказва, че розата ще ни завладее с аромата си. Ако закупите парфюмната вода, този шал ви се предлага само за 4,99 с размер 90 на 90 см. Ароматните оферти продължават с комбинирани аромати той и тя. Friends World Men's Women's Collection Mr. and Miss Giordani. И обърнете внимание, тази двойка аромати са парфюми. Маската за ръце от Swedish Spa, която е хидратираща, ще купите на тази цена, ако в пазарската чанта вече сте сложили някои от ароматите. Да ви напомня пак и за халата. Това е отложена оферта, от която ще се възползвате другия месец, ако сте закупили продукти от този каталог на стойност 35 лева. Стигнахме и до последната страница и ароматните кремове, за които вече си говорихме. И не забравяйте моето предложение за бизнес партньорство. Попълнете формата и заедно ще рестартираме живота, за който си мечтаем.